Здравейте и добре дошли в Пари от интернет. В това видео ще направим спокоен и обективен поглед върху случващото се на криптопазарите и ще се опитаме да разберем по-голямата картина зад движенията, които наблюдаваме в момента. През последните седмици пазарът е под сериозен натиск, биткоин и повечето альткоини се движат надолу, като спадовете се случват по-бързо, отколкото много участници очакваха. Подобни движения обаче рядко са случайни и почти винаги са резултат от комбинация между технически и фундаментални фактори. От техническа гледна точка, цената навлезе в зони с ниска ликвидност и слаб обем. Когато пазарът попадне в такива диапазони, движенията надолу обикновено се ускоряват, защото липсва достатъчно купувачески интерес, който да задържи цената. Именно това обяснява защо спадът се разви толкова рязко без сериозна съпротива по пътя. Фундаменталната среда също не помага на пазара. Глобалното геополитическо напрежение остава високо, а конфликтите и несигурността винаги влияят негативно на рисковите активи. Когато инвеститорите не могат ясно да предвидят развитието на събитията, те предпочитат да намалят експозицията си към риск, а криптовалутите са сред първите пазари, които реагират на подобно поведение. Към това се добави несигурността около икономическата и политическата обстановка в САЩ. Дори само разговорите за възможни проблеми или забавяния в решенията са достатъчни, за да задържат пазарите под напрежение. От подобна среда капиталът не търси агресивен растеж, а по-скоро сигурност и стабилност. Лихвената политика също играе ключова роля. Очакванията за бързи агресивни намаления на лихвите за сега не се оправдават. При по-високи лихви ликвидността остава ограничена, а без достатъчно ликвидност е трудно да се говори за устойчиво възходящо движение на криптопазарите. Исторически именно периодите на по-ниски лихви и облегчена политика са били двигател на силните ралита. В същото време се е наблюдала ясно изразена ротация на капитала към суровините. Златото и среброто показаха изключително силно представяне, което естествено ограничи притока на средства към криптовалутите. Подобни цикли не са нещо необичайно, но докато този тренд не започне да отслабне, криптопазарът ще остане под натиск. Допълнителен фактор са движенията при биткоин и ETF-ите. Периодът с изходящи потоци обикновено се отразяват негативно на цената, докато стабилизиране на тези потоци често е първият сигнал, че пазарът започва да намира баланс. В краткосрочен план средата остава нестабилна и силно зависима от новинарския поток. За да се оформи по-устойчиво възстановяване, ще е необходимо напрежението да намалее, ликвидността постепенно да се върне и доверието на инвеститорите да се стабилизира. Докато това не се случи, волатилността ще продължи да бъде част от картината. Важно е да се подчертае, че подобни периоди често са тест за търпение и дисциплина на участниците. Историята показва, че именно след силни корекции пазарите започват да изграждат основа за следващия по-голям цикъл. Всичко споделено в това видео представлява пазарен анализ и лична интерпретация на текущата ситуация и не трябва да се възприема като инвестиционен съвет. Ако това видео ви е полезно, можете да го подкрепите с харесване и да се абонирате за канала, за да не пропускате следващия анализ. Благодаря, че бяхте с мен и ще се видим в следващото видео.